А сега, в тази неделя, е време за специалната ни среща с Имани. Първото ни съвместно интервю беше през юни 2018 година в студиото на Култ, което е на около 50 метра от това студио. Тогава си говорихме, че у нас произнасяме името и неправилно, защото тя е Имани. Спомням си, тя сподели, че е много по-трудно да напишеш хубава песен, когато си щастлив. Също смяхме се, че харесва Toxic на Бритни Спирс и че е фен на Нирвана, Дре, Notorious и Wu-Tang. Българските й почитатели отново ще могат да я видят на 2 юни. А какво сподели Имани или Имани за българската публика преди 4 години и сега? Вижте! Как протече концертът ви в Пловдив? Беше толкова невероятно, толкова емоционално. Беше препълнено, имаше толкова много хора. Разплаках се. Много съм благодарна. Те се разплакаха също. Не знаех, че хората ме познават толкова добре. И от първата до последната песен и децата знаеха текстовете ми. Това беше един от най-добрите концерти, които съм правила в моята кариера, в един малък клуб, само с 500 или 800 зрители, дори не знам, но един от най-добрите. Всички я познаваме като световно известната певица Имани, но всъщност истинското ѝ име е Надя Младжао. На суахили Имани значи вяра. Родена е близо до Марсей, а семейството ѝ е от Коморските острови. Като малка тренира висок скок, посещава военно училище, а преди да започне певческата си кариера, прекарва 7 години в Штатите и работи като модел. Големият ѝ пробив идва през 2011 година с дебютния ѝ албум, от който е и този вселенски хит. Здравейте, много се вълнувам и ви благодаря за отделеното време. Пътувате по целия свят. Моля, простете за специфичния въпрос, но спомняте ли си първия концерт в България? Абсолютно. Наистина ли? Да, първият ми концерт в България не беше в София, а в един град, чието име забравих, защото е много сложно. Там се провежда фестивалът Франкофоли. Благоевград, бях там. А, точно. Така че това беше първият ми път в България. Беше невероятно. Имаше 25 000 души. Първо започна да вали, после спря токът. Нямаше никаква светлина и не знаехме дали ще успеем да започнем. Качих се на сцената с закъснение, извиних се, обясних, че някой е забравил да плати тока, което беше истината. Не осъзнавах колко много хора ме познават в България и всички знаеха песните ми, всяка една песен. 25 000 души пееха с мен под дъжда. Певецът никога не забравя концертите под дъжда. Никога. По собствените ви думи, от тогава обикаляте света по турнета, ставате майка и после преживявате бърнаут, професионално прегаряне. По степен на значимост, как ви промени майчинството? Промених се в много посоки. Първо даде ми самочувствие. Добих увереност в себе си, защото като минеш през майчинството, раждането на едно дете и първите грижи за него, това не може да се сравни с нищо, което си преживял досега. Усещаш, че всичко останало става по-маловажно. Преди си се тързал, защото аз съм твърде дебела или твърде слаба, кожата ми не е достатъчно добра или самата аз не съм достатъчно добра. Това спря да ме вълнува чак толкова. А и фактът, че до теб е това малко човешко същество, което не те познава, но те обича безусловно, това ми даде сила. И когато се върнах на сцената, бях различен човек. А относно вашия бърнаут, как уловихте професионалното прегаряне и как се справихте с него? Това е нещо, което се натрупва във времето. Не се случва изведнъж. Започват здравословни проблеми или изключителна преумора. Започваш по-често да се разболяваш. Идва ден, в който не можеш да станеш от леглото. Всичко започва да ти е трудно. Това се отнася и за работата ти. Тя също започва да ти е в тежест и губиш удоволствието от нея. Вече не разбираш защо си тук, какво се иска от теб. Тази умора и преумора се превръщат в депресия и стигаш до момента, в който просто не искаш повече да вършиш тази работа. Затова и спрях. Спрях да пея. Как се възстановихте?
Спрях да пея и се погрижих за себе си. Погледнах се много честно и си дадох сметка за всички неща, на които бях казвала да, а е трябвало да кажа не. Трябваше да бъда честна със себе си и да посетя различни лекари, да се погрижа за тялото и ума си, да се погрижа и за бебето си. Тогава забременях и второто си дете. Нямах много избор, така че взех осъзнатото решение да се погрижа за себе си. И това е едно от най-сложните неща на този свят. Защото ако си почиваш, ти казват, че си мързелив. Ако кажеш не, ти казват, че си неблагодарен. Ако кажеш, че не можеш да продължиш да правиш нещо, ти казват, значи не го искаш достатъчно. Така че в известен смисъл трябва да тръгнеш срещу всичко, в което вярваш или всичко, на което са те учили, за да можеш да откриеш какво да направиш за себе си, за самия себе си. Но това отнема време и работа върху себе си. Казвате, че ви е било скучно да сте модел. Мислех, че това е мечтата на много момичета. О, не. Наистина се надявам да не е мечтата на много момичета. Въпреки, че научих много от опита ми като модел, ми беше много скучно. Те използват само 10% от мозъка ти. Отиваш и носиш дрехи, общо взето си една закачалка. Казва ти да се усмихнеш или да не се усмихнеш. Няма значение дали е 5 градуса навън, а ти си по-бански или носиш кожено пълто, а навън е 50 градуса. Никой не го интересува дали си умна, никой не го интересува дали имаш мнение. И това за мен беше скучно. Да, печелех добре, но ако има момичета, които си мечтаят да са модели, това е сигурно, защото не знаят какво ги чака. Основното вярване е, че след като ти плащаме, нямаш право да се обаждаш. Ходиш от кастинг на кастинг и някой ти казва, ти си твърде дебела, ти си твърде клющава, много си тъмна или много си светла, твърде си такава или онакава. И когато си на 17 и се опитваш да бъдеш жена и тъкмо излизаш от тинейджърството, опитваш се да си пораснал, а някой през цялото време ти казва, че не е достатъчно, тази критика става част от изграждането ти. И също така, ставаш част от едно общество, в което се казва на другите жени. Ти не си достатъчно това или достатъчно онова. Затова се надявам момичетата да не мечтаят да стават модели, защото това е една много тъжна мечта, поне за мен. Четох много за начина, по който стъпвате на сцената, когато се връщате във Франция от Нью-Йорк и моделството. Какво беше в началото, когато казвате, имаше случаи, в които пеех пред 5-6 души? Петима души дори е по-лошо от 5000, защото виждаш всяко едно лице. И ако не се справиш добре или останеш с впечатлението, че не си се справил добре, го виждаш на лицата на всички. И това е омагьосан кръг, в който започваш да се чувстваш все по-зле и по-зле. И затова в началото ме беше много страх от сцената. Какво ви караше да продължите? Какво ви караше да вярвате, че ще успеете да пробиете? Намирах се в ситуация, в която нямах избор. Бях се върнала от Нью-Йорк, където работата с моделството беше намаляла, а ми трябваха пари. Така че започнах да правя това, което прави всеки нью-йоркчанин, който има нужда от пари. Започнах няколко малки работи, като да сервирам в ресторант, да раздавам флаери по улиците, както му казват, да се блъскаш. Много ми беше трудно, защото по същото време трябваше да жонглирам с ходене по кастинги за моделството. Лягах си в 4, защото работех и в дискотеки, трябваше да ставам в 9, за да ходя на проби. Животът беше труден, а накрая единственото, което постигах, беше да си платя наема. И понеже родителите ми не се радваха особено, че живея в Нью-Йорк, не можех да им се обадя и да помоля за помощ. Бях твърде горда. А и не мисля, че имаха финансовата възможност да ми помогнат. Осъзнах, че и без това животът си е труден и изисква да се блъскаш. То поне да използвам енергията си, да правя нещо, което наистина искам. И ако накрая не ми се получи, поне да знам, че съм опитала. Не можех да преживея, че ще съм момичето, което работи като роб, само за да си плати наема. Нямаше начин. Затова се поставих в ситуация, в която да нямам друг избор, освен да се премести. Така се върнах в Париж. И всеки път, в който сцената ме плашеше, се опитвах да ставам по-добра и по-добра.
Взимах уроци по сценично майсторство, по вокална техника, всички възможни уроци, просто защото трябваше да стана по-добра и по-добра. Трябваше да се преборя с сценичната треска. Но ключовото според мен е, че се поставих в ситуацията да нямам друг избор. Успяваш или умираш? Ако се откажеш, умираш. И ето, не можех да се откажа. Да, много мотивиращо. Музиката ви отразява времето ни, обръща се към него. В този смисъл се връщам към първия ви албум «Грешния вид война». Днес това заглавие звучи почти визионерски. Ние сме само на няколко стотин километра от Украйна. Войната не е нещо ново. Война има откакто свят светува, особено в Европа. Албумът не беше визионерски, той беше една декларация, че винаги воюваме в грешния вид война. Всеки трябва да поема отговорността си. В момента има война не само в Украйна, за съжаление. Не можем да твърдим, че войната е ужасна и да продължаваме да продаваме оръжие на всички. Дори и ние, французите, трябва да се обърнем към нашите власти и да кажем: не можеш да обвиняваш Русия, след като си продавал оръжие. Оръжие, които те сега използват срещу украинците. За Украйна говорят много повече, отколкото за Ирак, защото е по-близо, защото там хората са бели, които приличат на французи, приличат на българи. Хората в Афганистан, Ирак, Йемен, Южна Америка, те преживяват война в последните 50 години. На никого сякаш не му пука, но страданието е същото. Когато видите брояча на YouTube и видите, че Don't Be So Shy е гледана над 250 милиона пъти, може да останете скромна? Да, мога да остана скромна на първо място, защото не гледам видеята в YouTube. Или поне се опитвам да не го правя, защото в противен случай се превръщаш в човек, който си казва: «Оу, колко гледания направих днес!» А аз не искам да се превръщам в такъв човек. Много е сюрреалистично, но това е просто бройка. Животът ми не се е променил чак толкова. Какво ви вдъхнови, когато написахте Don't Be So Shy? Ако трябва да кажа истината, тази песен просто е чудо. Написах я за един филм и оригиналната песен за саундтрака е толкова по-различна от ремикса, че дори ремиксът беше направен без съгласието ми. Тези диджеи, които го направиха, руснаците, въобще не са ме питали. И от тогава песента просто избухна. Затова казвам, че е чудо. Не съм се опитвала да постигам нищо. Просто се опитах да напиша саундтрака за един филм. След като излезе, беше навсякъде. Навсякъде, където отидех, всички я слушаха, всички я знаеха. Странно е, но като изключим това, аз съм същия човек. Пробихте в България с You Will Never Know. Какво послание искахте песента да носи? Просто се опитах да разкажа и да споделя чувствата си. Бях влюбена в едно момче, но ми се виждаше невъзможно да се справя с чувствата си. Казах му: имам чувства към теб, мисля, че сме създадени един за друг, но никога няма да ти го кажа. Моето обяснение е, че историята на един човек винаги е историята на цялото човечество. Винаги можеш да се преживееш, когато някой друг се чувства уязвим, както се чувствах аз тогава. Here I go out to see again. The sunshine fills my head and dreams hang in the air. Всички ваши почитатели в България сме нетърпеливи да чуем новия ви проект «Водочело». Наричате го 8 души. Какво ще види? Да, това е много специален за мен проект. Много личен. Много различен от всичко, което сте виждали от мен. Ще бъде ново и за зрителите в България. Не едно вилончело на сцената, а цели 8. И аз. Това е. Ще изпълним всички песни от новия албум и още песни, разбира се. Идеята беше да напишем театрално представление, в което имате една певица, която е като жрица, вуду, и тя разказва историята си с помощта на песните на други хора. Затова изпълнявам много кавъри и е много красиво, защото вилончелистите са не само музиканти, но има и танци,
има и представление. Не искам да издавам много. Надявам се, че публиката ще е любопитна да дойде и да види, защото това е едно много лично представление и мисля, че то казва много повече за мен, от което и да е шоу. Целта ми беше да отведа публиката на различно място и да ги изненадам, така че ще видим. So, we'll see. Struggling to bear it, long nights, strange men. And they say she's in the class. Един последен въпрос, който е много ценен за мен. Ние с вас си приличаме. Имаме две породени деца. Вие държите да информирате за болестта ендометриоза, аз пък за репродуктивни проблеми. Какво ново има в областта на ендометриозата, което представихте в личния си профил? Да, това е революционно. Тест с слюнка, която изпращаш в малък контейнер в лаборатория. Анализират се след 3 до 5 дни, получаваш резултата дали имаш заболяването или не. Обикновено от момента, в който усетиш първите симптоми на ендометриоза до диагностицирането и чакаш между 8 и 10 години, но с този тест е между 3 и 5 дни. Знанието е сила, знанието ти позволява повече контрол върху живота ти. Защото мнозина мислят, че жените, които имат ендометриоза, си измислят за болката, че преувеличават или са луди. Това убива жените с ендометриоза. И ако мога да попитам, имате ли личен опит с ендометриоза? Да, и никога не съм го крила. Диагностицираха ме, когато бях на 23. Но както много други жени, трябваше да чакам 8 години, за да разбера. Повечето жени го разбират, когато поискат да станат майки. И в повечето случаи е твърде късно. Затова съм част от тази битка и от тогава минаха повече от 10 години. Работата, която правите, е удивителна. Искам да знаете, че нямам търпение да се върна в България. Това е едно от местата, където най-много обичам да пея, защото българската публика е толкова щедра и гостоприемна. Сигурна съм, че ще се получи, защото чувствата и емоциите са един общ, универсален език на човечеството. Знам, че ще се забавляваме чудесно. Сигурна съм, че ни очаква една много красива, поетична, интимна, романтична вечер с вас. Нямам търпение. Благодаря ви за това интервю. За мен беше удоволствие, че се видяхме отново. И до скоро в София. Искам да кажа още нещо. Не знам дали го помня правилно. България липсвахте ми. Да, напълно. И вие ни липсвахте. Благодаря и приятен ден.